Пиърс Морган току-що разкри, че руснаците нямат представа какво означава ирония. Вижте това. Пиърс споделя как Русия критикува САЩ за военна агресия срещу Венецуела. Говорим за ирония. Класически случай на умираща ирония. Какво мислиш за това? Ето какво каза той за президента на Хондурас, но в Хондурас няма нефт. Добре дошли обратно във времевата линия, където логиката излезе за пакет цигари и никога не се върна. Днес ще разгледаме историята на двама президенти. От едната страна имаме американски сили, които буквално летят към Венецуела, за да арестуват Николас Мадуро, защото, цитирам, той е наркотерорист. А от другата страна имаме Хуан Орландо Ернандес, бившия президент на Хондурас, който вече е осъден за трафик на 400 тона кокаин и получава карта за излизане от затвора. Изчакай, ще стане по-добре. Причината на Тръмп за помилването, той каза: ако някой продава наркотици в тази страна, не означава, че арестуваш президента и го слагаш в затвора до края на живота му. Така че, нека да бъде ясно, ако сте добър президент, който уж е превърнал страната си в кокаинова магистрала към САЩ, вие сте просто жертва на измамата на Байден. Но ако сте другия човек, добре, опаковайте багажа си за Ню Йорк, Николас, защото гневът на американското правосъдие има много специфична GPS настройка. Мисля, че урокът тук е: ако ще бъдеш държавен глава, замесен в търговия с наркотици, увери се, че имаш правилните приятели в Truth Social първо. Не става въпрос за това какво публикуваш, става въпрос за това кой харесва публикациите ти. Сега трябва да те попитам, защото явно моят детектор за двойни стандарти пуши във ъгъла. Съгласен ли си с това? Дали е политическа капан, когато е твой съюзник, но героична справедливост, когато е твой враг? Какво мислиш?